5 по-малко или 5 повече. Организират ли се турнири, ще направя всичко възможно да присъствам на тях. Трудно ли е за един участник въпросното присъствие на един такъв водоем? Ами, зависи за кой. Щом сме тук, значи не е било чак толкова трудно. Като цяло може да се подготвиш с скъпа захранка, може и с ефтина захранка. Количеството стръв, което купиш, зависи според това какви желания имаш и какви възможности съответно. Важно е човек да участва, да пробва, да види как стоят нещата и да не сполучи първия път да продължи нататък. Просто има много полезни неща, които могат да се научат от този тип турнири. И като презентация на стръв, и като видове захранки, как те се миксират, как работят. Просто турнирите са едни полезни събития, които трябва да се посещават и не само от млади, но и от стари. А смяташ ли, че подобен род предавания могат да популяризират този спорт? Разбира се, все пак медиите, от които се информираме, това е най-вече телевизията или интернет. Все повече хора искат да практикуват някакъв тип хоби или нещо от сорта. И риболова е едно прекрасно хоби, което релаксираш, когато отидеш на водоем. Има превара, има просто тръпка в него, как да излъжеш рибата. Всичко е една магия е просто. Човек трябва да опита, за да разбере. Ловът и риболова знаем, че е скъпо хоби. Какво мислиш по този въпрос? Безспорен факт. Не е ефтино хоби. Особено състезателния риболов. Иска си оборудване, иска си примерно платформа, щека, няколко вида пръчки, да кажем къси пръчки за риболов на близка дистанция, на дребни риби, да кажем, щека, мачове, фидери. Въобще иска си един богат набор от въдици, с които да се състезаваш. Оттам нататък почват всякакви дребни аксесуарчета, които в никакъв случай не са по-евтини, не са малко на брой, като количество и по важност съответно, защото нито без плувка, нито без тежест, нито без кука, нито без нищо не можем, а в състезателния риболов те би трябвало да са от най-високо качество, защото, както споменахме вече, 5 грама някой път решават цялата ситуация. Надявам се с предаването на риболов в България за в бъдеще да работим съвместно, да показваме все повече турнири, все повече свободни риболовни излети, защото двете неща нямат почти нищо общо, и за в бъдеще да помогнем за популяризирането на този спорт като цяло. Опитва се да завали, но това не пречи на състезателите в днескашния ден да продължат състезанието. Нека чуем мнението на още един състезател. Колега, как е? Добре, за сега тегава ситуацията, ама се надяваме, че потръгне риболова. Заложих основно на едрите риби, като се надявах в началото да фана някоя друга по-едра, което да ме изкара предните позиции. Обаче каракудите бяха доста по-настоятелни и вече залагам на дребна риба. Като се надявам и покрай дребната да се завърти едрата. Основно захранката ми е доста тежка. Не е за сезона чак толкова добра, но надявам се да ми изиграе добра инициатива и да покаже, че може и да се появи някоя по-едра риба. Надявам се до края на състезанието поне един шаран да влезе и да се класираме в предните позиции. В принцип на водоема съм ловил доста добри риби, доста в крупни количества. Обаче мисля, че понеже събрахме доста хора, канонади, чудеси и рибата се наплаши малко и за да взима и мудно. Доста леки попипвания има, но с малко повече майсторок би трябвало да се фане някоя друга по-едра. Времето е доста лошо според очакванията ни, както тръгнахме по принцип да го мислим, трябваше да е по-добре, обаче се оказа, че е лошо. Мислиш ли, че времето е фактор, който днес да попречи за един по-добър улов? По принцип фактор е доста голям времето, пречи винаги на риболова.
когато се развали и вземе да духа вятър, става тегава ситуацията, рибата ляга на дъното и почти не се храни. Единствено по-добрата захранка би я накарало да тръгне да се храни по-активно. На какво ги гониш? Има ли нещо специално, което трябва да чуят нашите зрители? Ами по принцип ги гона на бял черви с една царевица, което тук е по принцип печеливша стръв за шарана. Заложих на по-финни гранули, които привличат доста добре шарана при падане във водата и се събират където падат частиците. Бавно разтворими са гранулите, седат по доста време на дъното и това предпоставя, че дори и да се съберат риби, няма да им свърши храната. Горе-долу гледам да подавам регулярно, за да може поне някакъв интерес да възбуда в рибите и да тръгнат да взимат както си трябва. В принцип е летен сезон, трябва да се хранят, но както казах, времето е лошо, вали, стигнахме до разпъване на чадъри. Всички знаем, че рибата е като барометър и отчита всички метеорологични промени и това се също и влияе доста. Заложих и на също така и леко полягване с тръвта на дъното, понеже вятъра носи доста пувката. И това ми предпоставя, че рибата, която по-едрата риба, обича да седи с тръвта на едно място. От време на време си поигравам, повдигам и, за да може, ако има някоя на петното, да се заинтересува от тръвта и да се хване евентуално. Но от горе-долу половин час никаква активност към риба. Какво мислиш и какви са твоите очаквания за подобен род мероприятия в бъдеще? Мисля, че с медийната подкрепа на Иво от Hobby TV ще направим, въпреки лошото време, което е днеска, мисля, че трябва да направим и още някой друг излет около Пловдив с по-добри излети, хубаво време, да покажем и някои тънкости при риболова, и да покажем и техники и да направим някой друг реален риболов, в който да дадем ценни съвети в риболова и се надявам, че следващия път времето ще е по-добро, ще има успех и мисля, че трябва да се получи едно добро предаване отново. Сега мисля да предприема една нова тактика, да захрана пред мене, да събера дребосъка, за да не ми пречи на хранителното петно. Се надявам, че като изчезне дребната риба, ще се събере по-едрата и може да получа още един бонус, който да ме изкара в вече крайно челна позиция и с надеждата да спечеля състезанието. Закачих един добър шаран, благодарение на добрата техника с щека. И важно при изваждането на риба с щека е да не се бърза, понеже рибата може лесно да се откачи. Много е важно самото изваждане да протече бавно, плавно и в последния момент да се поумори рибата леко. Самата риба се дърпа в момента доста, борбена е. Доста достоен противник. Усещам на кукичката. Но именно точно това е красотата на риболова с щека. Ваденето на шарана на етапи е доста трудоемко и доста трудно в такива моменти, когато те вали дъжд, лошо време, напрежение за усилията да спечелиш състезанието. Мъчиш се да направиш всичко и дано да се окаже скоро време в кепа. Надявам се искрено. Въпреки това се радвам, докато съм в предаване и в ефир, че ви показвам изваждането на шарана, който все още продължава да се бори доста. Това съответно сигурно ще е наслада и за любителите на този спорт. Ето го и шарана вече се показва. Предава се бавно. Не трябва много да се бърза, понеже ловим с малки куки, тънки поводи и тънки влакна.
Важното е ластика да е натегнат както трябва. Изключително много важно е преди риболов винаги да се смазва с маска, защото тринито по вътрешната страна на щеката е доста голямо, когато се вади ластика. Обаче моят шаран отиде вече в другия сектор и мисля да го върна наобратно към кепа. Надявам се да се умори скоро време. Доста ме разходи. Ето го. И се предаде. В последния момент, нали, като глътни въздух, е много важно да не изпускате момента и да го хванете, защото ако се удари в кепа, може веднага да тръгне в обратна посока и не може да стигне ластика, нали, толкова бързо да се разпъни и може да го изтървете в даден момент. Задължително, нали, да се извади кукичката от шарана над кепа, защото може в даден момент да ви излезе от ръцете. В случая му извадих куката с издърпване, понеже готнал навътре. Това е много важно. Ако се скъса куката, да се скъса, нали, в момент, не да се тормози рибата. Както виждате, това е един прекрасен шаран. Не много едър, около 780 грама, но все пак си е шаран. Добър бонус към състезанието, което е доста трудно и мисля, че това ще ме изкара в предните позиции. Както казва Иво, ловът и риболовът винаги продължават. Край на състезанието! Айде, това е за любителите на хищниците. Айде, моето момиче, давай! Ето, че настъпи и дългоочаквания момент за състезателите в днескашния ден. Сега ще премерим рибата по постове и ще разберем кой е победител днес в състезанието. На фона на днешния труден риболов, пак успяхме да фанем по някоя риба. Важното е, че поставихме основите на едно важно мероприятие. Имам честта да обявя и днешните резултати от проведения пореден турнир. Надявам се и не последен. На трето място се класира Наско Екстазито с 2,560. На второ място е Печо Романиста с 2,920 и на първо място е моя милост Христо Бутников с 3 кг 380. Както е в риболова, винаги има победители, винаги има победени. Важното е, че пуснахме основи на едно ново начинание, което се надявам да има и много последователи. Благодаря на екипа на Иво за отразяването на днешния турнир. Благодаря на домакина, който ни предостави този прекрасен водоем. До нови срещи, приятели! Това беше от днешния ни брой. Гледайте ни следващия път и не забравяйте, ловът и риболова винаги продължават.